Този тип деца имат силно етерно увреждане, което не позволява свободното циркулиране на енергия между физическото и емоционалното им тяло. При много деца с такова увреждане, етерното поле на най-фините мозъчни клетки липсва, поради което се наблюдава концентриране на съзнанието им в материята. Етерното тяло е много важно за разпределението на енергии в съзнанието и когато най-фините му елементи липсват, връзката с вътрешния свят е нарушена. И това не е лесно да бъде хармонизирано. Чрез изкуствена инсеминация слизат материално обусловени съзнания, привлечени от компулсивното желание на родителите да имат дете. Но за да може менталната дейност да бъде в равновесие с вътрешния живот и да бъде отведена в полето на мозъка, етерните и енергийните структури трябва да бъдат достатъчно стабилни. Същото етерно увреждане се получава, когато се използват замразени яйцеклетки и сперматозоиди. Много учени в тази област са били вътрешно стимулирани да прекратят тези практики, но не са се подчинили. Новият световен ред се възползва от такива същества, които се проявяват като компулсивни материалисти и ги използва като свои пионки в материалния свят. Компулсивно инкарнираните в материята деца показват тенденции към повърхностност, използване на опияти, липса на отговорност. Търсят в живота лесно да получат облаги, без да полагат усилия и не успяват да се справят с житейските ситуации, в които са поставени. Изискват от родителите си всичко, използвайки своята чувствителност. Безразлични са към живота и смятат, че е безсмислен. Другите същества, които са инкарнирали вследствие на вътрешно планиране, имат правилно разбиране за това какво трябва да асистират на планетата и по какъв начин.